Молитва към Господ Исус Христос. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Моля Те се, Спасителю добри, който си помощник и избавител на всички в грижи и скърби, погледни към мен, окаяният грешник, помогни ми и ме закриляй със своята света, божествена десница. Припадам пред Тебе и Те моля да бъдеш милостив към мен. О, Господи, завърти ме, освободи от всяко зло в моето дълбоко покаяние. Избави ме от нечисти бясове, от люти стрели, подари ми здраве, сила, бодрост, защото си благ и човеколюбив. Амин. За тебе чаках.